Някаква много голяма риба, да видим каква е. Най-вероятно е лица. Ивчо каза, че и лици има тук. Да видим. Това е голяма лица. Дай аванс, да не ти скъса, имаш достатъчно лътно. Много мека баса, мама, не мога да я обърна. Ще го обърнеш, бе, спокойно, бе. Не, ма. Чичи, какво става? Това е безконтролна риба. Да видиш какво върсай с риби. Гледай, аз не мога да я обърна, човек. Няма шанс. Ето тук ми взе в прибой. Не. Май тръгна назад. Няма кеп, няма нищо. На парзу. Ние да стигнем до това. Викаме да се запушиме тук с някоя баракуда. Няма, стъмни се. Почнаха да препускат. Има и лефери, има и баракуди, ама като че ли баракудите са по-активни. Това като охо, и Диониси и той. Бръсник! Да не падеш някоя риба и веднага и това почва. Ама неговото какво е? Неговото не се знае какво е. Баракуда ли? Люцо. Бе, така е. Моето е по-голямо, аз съм за едро. Това моето закосено не е, що върви така тежко, бе, човек. Не съм по паролици. Кажи малко моята пътна маркука, бе. Не оттам. Гледай колко голем туалет е. Батко, добре ли е, батко? Чакай. Това е 4-5 кила риба. Нашето пътешествие започва тук от Патра. Зад мене може да видите великия мост на Патра. Тръгнали сме този път на, така да се каже, семейна почивка. С жените сме и с Чичко, разбира се. Тръгнали сме към Навплю. Ще направим един опит да повториме дъгата на идиота, както галено и казваме. От Пелопонес, после през Застакос и така по цялата схема. Така че тръгваме нататъка, надяваме се да имаме успех при риболова на лефери, на плавраци или пък на луцуси от брега, може и за някой калмар да пробваме, така ще е първите 4-5 дни, след което мислим да отделим и ден-два за риболов от лодка на Астакос. Така че най-интересното тепърва предстои. Останете с нас, за да видите какво ще ни се случи. Капитан. Какъв капитан си, като нямаш брада, бе? Ето, така, и бяла коса съм. Знаете, че това е пълен с вода. Да внимавай, да. Ето. Не, дръж го, така, дръж го малко да се изпразни. Дай. Отива малко да се най-вкусни цвета. Има на риба. Сутра лайче. Има тук един човек с по-голям камион от нашия. Сканията?
Сега пътя се отбиваме през Коринт, за да видим Коринтския канал, след което се качваме на Пелопонес и продължаваме към Навплио. Ето го Коринт. Красота голяма. След цели 4-5 години отново се озовахме на Навплио. Наистина мога да кажа, че това е едно от най-красивите места в Гърция. Пак повтарям, че сме тук този път. Основната ни задача не е риболова, малко между другото се пада, тъй като сме дошли тук със семейството да караме Нова година. Днес искам да кажа, че е 31 декември. Целта ни с Сомето е сега няколко часа след развиделяване, наспахме се хубаво, вчера доста попътувахме и ще отидем, ще започне риболовни от Туло, ходили сме там и преди това, хващали сме риби. Наистина изпуснахме сутринта, на развиделяване е доста по-силен риболова, има там лутоси, някой маятико се завърта, някой кокали, лавраци има също, така че ще се разходиме до там. След това ще помятаме и на голямото пристанище на Навплио. Тук също има някой лефер, някой луцус. Да видим дали няма да се запушим както подобава за тази година. Пък до година или по-скоро утре ще трябва да откриваме риболова на ново. Така че да видим какво ще се случи. Много няма шезлонги. Има, ни си плава, виж ли това? Там даже има и къде по една биричка. Обикаляме тук с Чичко по старите бойни места, ама няма никой глухи кучки. Няма сторване, няма. Багажника нещо не е затворен като хората. Що? Нещо не е штракнало как трябва. Така че ще видим, понеже се успахме сутринта и дойдохме за риба едва ли не на обяд. Ще видим дали няма при вечер да се затворим. И ние като багажника. Ние един багажник не мога да затворим. Камо ли да се запушиме за годината. Иначе вънка е жега страшна. 20 градуса. По къс ръкав сме. Много приятно. Доматите не са в оранжерия, а навън. Януари месец. Айде, 31 декември. Моите в оранжерията измръзва. А тя е с двойна изолация.
Вие как ги позна веднага. Баракутка. Така е го майстора Девник. Викаме да се запушиме тук с някаква баракуда, няма стъмни се, почнаха да препускат. Има и лефери, има и баракуди, ама като че ли баракудите са по-активни. Това като време, охо, и Диониси и той, бръстник! Да не падеш някоя риба и веднага и това почва. Ама неговото, какво е? Неговото не се знае какво е. Баракуда ли? Люцо. Бе, така е. Моето е по-голямо, аз съм заедък. Това моето закосено не е, това върви така тежко бе, човек. Не пък го пароли. Седи малко моята пък. Не, Марков, ама е оттам, не оттам. Гледай колко голем това лъка. Така. Отзад върви един. Отзад върви един лефер. Те толчев иска да яде баракудата. Абе. Тя се е фанала малко така газнич. А сега ще се уматвам целия, ама няма как. Ето, една малка сладка баракутка и да ми да я откача и да я закача за лефер. Защото ние не можем да се завършим годината само с баракуди. Трябват ни и лефери. Иначе така на баракуди я ни върви, я не. Абе добре, пак така стана Dance with me. Малко полуден. Здравей, Чичко! Ето там ли да докара? Да е какво с рукола, да е? Баракутска проводка. Да. Не умеят, че ги няма леферти. Но то как ги няма, може да се появат. Да, то винаги. Айде пак.
Пак Диониси ги почна. Иво Тамън си дойде. И е сега да видим какво става. А? Споназвал пачка, ще кажа. Брат. Ама вие срали ли бе? Съвсем тук, едно да ти найде. Свирила, хубава. Да. Ай, сега кюра. Значи това да види. Ей, си изкараш, че тази риба днеска или какво? Долни вани. Добре, Добре, добре. Абе, майстора си е майстор.